Здравейте на всички и добре дошли в най-новия канал за футбол менеджер в България, а именно канала на Пейката. Ще помоля всички, които харесват този контент, да се абонират. Камбанката е там всичко, което е необходимо. Сега малко повече да обясня за идеята на канала. Това е да правим всякакви възможни футбол менеджер предизвикателства. Също така първата поредица от видеа, които ще направим, ще бъде един кариер мод, кариера с отбора на ЦСКА София, като идеята ще бъде да спечелим първо първенството и след това да играем в Шампионска лига, като крайна цел ще бъде, разбира се, спечелването на Шампионска лига с отбора на ЦСКА, а, което ще бъде така една доста трудна задача. Ще започнем първо с представянето на отбора. И тук това, което реално аз съм направил, така съм изградил нещо като тактика, която искам да пробвам. А, Ще играем доста нестандартна тактика с трима в защита, нестандартна за българското първенство. Но смятам, че отбора на ЦСКА има достатъчно футболисти за тази формация. Като на вратата ще е Босато. За момента мисля, че е доста качествен вратар за сега на 32 години и със сигурност ще търсим и някаква друга опция, евентуално за в бъдеще. Въпреки, че ние в Деспионшката академия имаме едно момче, който е Алекс Болжев, това е втория отбор, извинявам се, който е на 17 под найем в Литекс, сигурност естественият заместник на Босато след години в тази виртуална кариера. Дясно стоящ централен защитник ще бъде Брайан Кордова. Мисля, че сами може да видите защо. А, 1,91, здрав физически, с много добър джампинг рич, добър стрейн, decent, така прилична бързина. Маркинг, пасинг за позицията, на която ние ще го играем, именно Ball Playing Defender. Мисля, че би се справил много добре. Централен защитник и либеро, поне по моята идея за начало, ще бъде Мено Кох, който също виждате физически много добре. Единственото нещо, което мога да отлича като негови минуси, това е скоростта. Не е от най-бързите футболисти. Като Мено Кох, според мен лично, най-много ще се конкурира с Амос Юга за тази позиция. Разликата е в това, че Юга има много добър тимворк и като либеро би стоял много добре предвид позиционника и неговия тимворк, който означава, че ще бъде включва в голяма част от атаките и всичко останало. Ляво стоящ централен защитник за сега ще бъде Кристиян Петров, т.е. ляв крак. Много накрая има да се развива. Тук може би единствения минус отново е acceleration. Да кажем, че това не е чак толкова важно от позицията, в която ще го играем, но другото, върху което ще работим с Кристиян Петров в играта е силата и евентуално пасинг, тъй като там тези неща му липсват. Ще пробваме първите няколко мачове контролите, аз ще ги покажа и контролите с две медали. В случая Шопов ще играе като мезала. Целта на мезалата е да идва някъде тук в тази зона, където заедно с Прилия да показва добра игра. Също ще прави лицето от другата страна, само че като тук може би не е най-силна конкуренцията в центъра на терена. Сега така една от интересните позиции е Тибо Вион и в случая левия бек, който за момента ние нямаме такъв халфбек. Те са инвертед, което означава, че би трябвало да влизат ето тук операт в тази зона на терена, при положение, че Шопов и Лицец са по-напред. Тук се, както казахме, търсим футболист. Ето виждате и статуята на Тибелон. Той е за тази позиция, предположение, че и
халф. Натуралната позиция е централен халф. Мисля, че е доста приличен на тази позиция. Отляво казахме търсиме, в момента имаме само Санянг, мисля, че реално той си е по-скоро атакуващ уингбек. Да преминем към крилата, където е Асприля. Въпреки, че е на 34, вижда се, че физическите статове той все още не си ги е загубил. Доста бърз, с добър кросинг. Много прилича футболист за тази позиция. Флеер. Така че със сигурност поне този сезон той ще бъде титуляр. Евентуално негови заместници на този етап, мисля, че е сами Александров. След време, и той сега е под найем в септември в играта, след време ще може да покаже нивото, от което имаме нужда. И напред ще бъде Фернандо Каранга. Това е тактиката, като ще пробваме да видим как ще се представя в първите контроли. Иначе фокусираме се по двете крила, в случая инвертер бековете, които ще се опитваме с по-семпли пасове, по-къси пасове да стигаме до наказателното поле. Топката ще бъде или шорт кикс, или ролета. В общи линии няма някакво голямо значение. Пробваме с Whole Chips, да държим контрола на матча в колкото се може по-голям период от матча. Дефенсив в линията ще бъде много високо изнесена, тъй като смятам, че с либерото ние ще се превърне в така две линии, които ще бъдат тук с централния нападател 5-3, излизането на Меноков като либеро 5-3-2 в фаза атака би трябвало да се получи като формация. Другите футболисти сега все още някои, прямо като Скаршем, не сме решили неговото бъдеще, какво и докъде ще стигне. В общи линии това е, което имаме като тактика за момента. А, Сега нещо, което искам да направя на първо време е да подобря тренерския щаб, след което, разбира се, ще започнем и с ам, подготовката, физическата за контролата, за предсезонната ни подготовка ще започнем и евентуално ще изиграем няколко контроли, като предполагам, че това ще стане вече в следващия сезон. Следващия епизод, извинявам се. Надявам се идеята за кариера да ви хареса, така или иначе ще се качват видеята, за да на мен ми е интересно. Аз тази игра от, може би от FM 2012. Мисля, че ми е първата игра, която съм пробвал в футбол менеджер до сега. Така че със сигурност ще има опити да развиеме тази кариера до доста по-високо ниво. Другото, което, както казах, след като си обогатим стафа, тъй като в момента виждате, че имаме само един скаут и той е Георги Велинов, който ще остане със сигурност. Още повече той е легенда на ЦСКА, както знаем. Но ще си напълним тук екипа, с който да работим. Също така ще се опитаме да подобрим и нашите треньори, за да можем наистина да сме в максимално добра форма и евентуално в другия епизод ще потърсим и футболисти на позициите, на които ни трябват. Едната е Wingback Left, както казах, в случая гледаме свободни агенти, но може и футболисти, които така, тъй като имаме бюджет, който мисля, че е от порядъка на 700 хиляди. Мисля, че е абсолютно достатъчен. Също така, ние сме пуснали за да продажа Матиас Файтон. Виждаме, че цената му той е на 23, цената му е около 2 милиона и половина, от 2 до 3 мисля, че беше. Аз съм пуснал за 2 милиона и половина и на 1 милион съм съгласен да го продам. Това, което ме притеснява е, че той все още няма мачове в ЦСКА, което означава, че много трудно ще бъде продаден в играта. Да, те ЦСКА са го купили за 2 милиона, така че в общините цената му е толкова, но да видим все пак какво ще стане. Сега целите
Пейко Пейков е треньора. Все пак канала се казва на пейката, така че трябваше да бъде тематично в това отношение. Иначе очакванията за сезона до края на този сезон, нали, са да се борим за титлата в Първа лига и да се борим и за купата. Следващия сезон вече трябва така, пожеланието на Гриша Ганчев е да спечелим лигата. Надявам се да успеем да го постигнем. Още този сезон, разбира се, но ще бъде много, много трудно. Според мен лично, поне на този етап. Иначе в лигата, като отбор, който е почти фаворит за спечелването, това е отбора на Лудогорец. Следващи по коефициент сме ние. Мисля, че е абсолютно реално. След това е Левски, ЦСКА 1948, Локо Пловдив, Черно море, Арда. И това са предсезонните коефициенти. В общини за момента е това.